Професор Бойко Ренгелов, здравейте, добре дошли. Здравейте. И бързам веднага да ви задам един въпрос. Експеримент ли е човечеството? Веднага да отговорим е трудно, но ще се опитаме да направим няколко изследвания с аргументи за или против, за да видим какво може да каже съвременната наука и какви са били древните знания по тази тема. Аз си спомням, че за първи път проговорихме за тази тема, когато правихме историята за силурианската цивилизация. Тогава се оказа, че хората са забелязали, някои по-умни глави от нас, начина да бъде проследено това дали има външно въздействие или по някакъв друг начин нещо е станало върху планетата Земя, и да се видят последиците. Ако те са достатъчно дълготрайни, тогава логиката да се търси цивилизация в минали геоложки времена има основание. И тогава установихме, че прехода от морска среда към сухоземна, въпреки че не е била толкова лесна и приятна за организмите, които са се приспособявали, се е реализирала. Тоест, организмите, живота е излязъл от водата, където е било толкова удобно да се живее, на сушата, където е имало много повече трудности и затруднения. Тоест, еволюцията би трябвало да пререже тази възможност, а то въпреки това се е случило. Тогава коментирахме, че това може би е ефект от въздействие на някакви по-висши сили, които са стимулирали това или са го направили да е така, или не знаем какво е станало, тъй като това се е случило преди повече от 270-80 милиона години. Сега за съвременното човечество. Чудесата, които изглеждат непонятни, в същото време доста каращи ни да си мислим, стимулират нашето мислене и изследване. Какво им предвид? Всичко това, което правим, е с една единствена цел. Да открием познанието такова, каквото то е в действителност. Абонирайте се за нашия YouTube канал и ни подкрепете в Patreon. Човечеството като такова ни учат в училище, че се е развивало от... Започваме там питекантроп, след това идва неандерталец, след това идва кроманьонец, след това идва съвременния човек. Всичко това го рисуват с една рисунка. Присвит маймунообразен човек, след това поизправен, още по-поизправен, с увеличаваща се глава, с увеличаващ се мозък. И всичко това, казва науката, е плод на еволюцията. Във времето промените са такива, че дават възможност на човешкия индивид да се усъвършенства и не само това, да прави общества, да прави социум. Да, обаче, когато се задълбочих малко в тази тема, се оказа, че всичко това, което са ни учили в училището, е изпълнено с противоречия. Ако подкажете отворите, веднага на всички нас. Да, ако отворите енциклопедия Британика в интернет или където иде, може и в книжка, ще видите, че развитието на човечеството е представено с няколко инфографики, които си противоречат една с друга драстично. Те просто не са съвместими, така че да могат да бъдат обяснени. Пояснете. Да, ще поясна. От една страна се вижда тази теза, за която говорим, че човека постепенно се е зародил в района на Олдовай, това е централно-южноафриканския рифт. Започнала да се развива и се е мигрирал на север, след това към Европа, след това към Азия. От Азия се е разселил в Америките и така нататък. Само че това е пълно с противоречие, защото. Първо, там са, вярно, първите находки от преди около 300 000 години назад във времето на прилично на човек същество. Вярно е, одовайския човек е един от първите, датиран коректно, добре, идеално, но с времето нещата изведнъж започват да се променят. Защото се откриват в други места по света находки,
които някои са по-млади, някои по-стари. По-младите веднага казват, да, това е процеса на еволюцията, като емигрирал удалайския човек към Азия, се образувал синантропа, като емигрирал синантропа, се образувал астролопитека и така нататък, само че... Но не забелязват ли една непогрешима логика във всичко не, това? Не, тъкмо напротив. Която е като че ли... Забелязвам построе. Дълбоко противоречие. Защото? Защото? В района на Удувай не се намират по-висшите форми. В района на Австралия, където е намерена австралопитека, не се намират по-висшите форми на неандерталец. В района на синантропа също не се намират форми на неандерталеца. Неандерталецът обитава основно района на Европа и Средиземноморието. Не само това. Издържахте изпита на моята провокация. Прощавайте за нея. Не само това. Има още факти, които непрекъснато потикват към теория, която не сме измислили ние с вас. Някъде 1938 година немски или австрийски учен, не знам как му е точно произхода, Фриц Вандер Майер или нещо такова, не си спомням точно да цитирам името, но в интернет веднага може да се намери, генерира теорията за полицентризма. Той казва, по света практически по едно и също време или с малко отместване във времето по-късно, са се появили различните човешки видове от тези, които палеоантрополозите намират сега. Вярно, удувайският човек, след това австралопитека, след това синантропа, след това Homo floresiens, т.е. района на Флора, остров Флорес, Индонезия, след това денисовия човек, далеч на север в Сибир, след това неандерталеца и всички те... Дали са се смесвали или не, не знам, но аз ще мина малко по-късно на този довод, защото има данни, че съвременният човек е живеел успоредно с неандерталеца и не само това, имал е наследство. Тоест, в нашите гени има около 3% неандерталски гени. Да, ама тия гени ги няма при другите разновидности. Та, този Вандер Майер или Вандер Райх, или както му беше името там, казва... Протохора, първични хора са възникнали на различни места на територията на планетата и след това са започнали, да, наистина, своето усъвършенстване в процеса на еволюцията. Защо? Защото всички те са минали през каменната ера, използвали са каменни уръдия, след това са се научили да ловуват, след това са се научили да урат земята и да развиват все повече и повече своето общество. И тогава идва тази теза, която нас ни учат и това, за което споменахме в началото, учебниците, моноцентризма. Всичко започва от Централноафриканския рифт, район на Южна Африка и Родезия, родезийския човек и той се развива все по-нататък. Обаче, за да издържи на критиката тази теория, тя изведнъж казва, да, той е мигрирал на север, стигнал е до Индия и след това се е върнал обратно в Африка. Защо? Защото намират гени, които вече са произлезли от смесицата между африкански и азиатския човек. И влизайки в тази спирала, тук аз много рискувам, че може да влезем в някои, как да кажа, политически некоректни ситуации, защото моноцентризма е теорията, която силно се защитава от една страна от църквата, защото доста пасва на хипотезата Адам и Ева. Генетическия анализ показва, че съвременните хора произлизат от една, две или три майки, не повече, в развитието си, когато се заражда. След това обаче се оказва, че моноцентризма също така е изключително полезен на расовите теории. Тоест, няма различия между расите. Тоест, хората ние сме произлезли от едно и също същество, поради което сме се трансформирали в процеса на еволюцията в различни раси. Е, логиката тук е доста слаба, аз бих казал невероятна. Много ми е трудно да си представя, че от един и същи хуминид са произлезли и хората с азиатски вид, да, с различна структура от хората, които са с тъмнокожи, тези, които са индианци
И тук пак идваме в онова противоречие, за което вече споменах, защото според класическата теория, индианците преминават от азиатския континент през Беринговия проток, когато той е замръзнал, тъй като там е ледникова епоха, преди около 12-15 хиляди години, и е започнал да се разселва на юг, все по-на-юг, все по-на-юг, и е покрил включително и Южна Америка. Да, да, ама първо тук има алогизъм в това, че това са много тежки климатични условия, за да мигрират огромни групи от хора. Едва ли 1-2 души са успели да населят американските континенти с около 87 милиона по времето на конквистадорията. Това първо. Второ, оказа се, че в района на Калифорния се намират останки от около 30 хиляди години, което е с 15 хиляди години по-рано от теорията, че те са започнали да се разселват там. Датировката е еднозначна и напоследък учените започват все повече и повече да се съгласяват на теорията на полицентризма. Още доводи. В района Тунис и Марокко са открити проточовеци, останки на първични хоминиди, още от 300 хиляди години, т.е. по същото време, когато са и удовайските хора. Да се мигрира от Южна Африка до Северна Африка, след като генетичния анализ показва, че тези хора са били трудно подвижни, т.е. От малка група хора е произлязло съвременното човечество, казва моноцентризма, учените започват все повече и повече да говорят, че отделни гнезда са били населявани от хора, протохора, да не наречем така, които са започнали да еволюират по местата си. Е, тук възниква въпроса, кой ги е посадил, да кажем така, на различните места. Кой и защо? Какви са били целите? Тук вече може да пофантазираме и да се опитаме да конспирираме някои неща, че това е... Много съм добър в конспирации, да, да знаете. Че това е външно въздействие. По-развити цивилизации, които са били в състояние да модифицират генно хората, са създали отделните раси по отделните места, защото, между впрочем, теорията на Ван дер Райх казва същото. Той казва... Абсолютно казва, вярно, да. Той казва, от австралопитека са произлезли хората, които са населявали Австралия, Нова Зеландия и този район. От удвайския човек са произлезли хората, които са населявали африканския континент. Даже там се говори за две групи. На север азиатците произлизат от синантропа, китайския човек. Между впрочем, там има и една друга загадка, която е свързана с китайския човек. Всички данни, материали, намерени за китайския синантропа, за китайския човек, Китай, тръгват да пътуват от Китай към Съединените щати за изследвания и по пътя кораба, който ги пренася, е потопен от японците. И всички данни, те са били описани преди това, разбира се, но всички данни, които са били фактически доказателства за подлежащи на по-нататъчни изследвания, изчезват. Сега намират тук-таме все още останки на синантропи. Защо е този страх, професор Рангелов? Нямам отговор на това. Вероятно. Вижте, аз бях свидетел как в Съединените щати разрушаваха паметници на Колумб. Вие представяте ли си докъде се е стигнало в, как да кажа, правоверието, за да кажат, че Колумб е гаден колонизатор и неговите паметници трябва да бъдат разрушени? Аз не разбирам това. Ако се движиме по тази логика, трябва да махнем всички бюстове на императорите в Рим, в Китай, където има такава традиция да се правят скулптури на императори и други хора, които са завладявали повече или по-малки територии. Но това е и един странен, ако щете дори никак странен, метод за, както аз го наричам, подмяна на историята. И аз така го наричам. И за мен е много жалък този метод, защото нещо, което е станало, ти не можеш да го изтриеш и да кажеш, то не е било.
Рано или късно някой ще попита кой откри Америка. И какъв ще е отговор? Викингите или там? Каквито хипотези имаше? А, не, нищо не се знае, професор Ангелов. До тогава перверзните мозъци на човечеството може да измислят, че Америка винаги си е била там и никой не е откривал. Никак не ми се иска да се съгласяваме с тези мозъци, защото който не знае историята си, както не съм казал, аз са пълни хора, от мен няма бъдеще. Затова е важно това да се помни, да се знае, да е документирано и да може да бъде видяно и разбрано от хората. Сещам се за друг довод от, по темата, по която си говориме. Ако погледнете тези карти от енциклопедия Британика, ще видите, че тук се появи един много силен инструмент – генетическия анализ. Знаете, генома на човека беше разкодиран напълно 2000-та година и тази програма струваше на Съединените американски щати 1 милиард долара. Толкова се дадаха, за да се стигне до пълното разкодиране на генома на човека. Да. Сега, за да ви направят генетичен анализ, се искат 3-400 долара. Ако искате да е по Y хромозома, т.е. по бащина линия, и ако искате да е по майчина линия, да ви направят хаплогрупи, което струва примерно два пъти повече. Т.е. това е достъпно към днешна дата за всеки човек, който иска да погледне в родословието си назад във времето. Но, тук се появява едно много силно но. Защото генетичният анализ е, как да кажа, един инструмент, атомна бомба, с която се треплят връбче или колибър. Защо мисля така? Значи, палеоантрополозите изравят един череп, един зъб, един кокъл, една кост и правят генетичен анализ върху нея. И това, което получават, го екстраполират за всичкия, целия район, целия регион, където е намерена тази находка. Това е доста рискован анализ, защото много често не може един индивид да е носител на генома на цялото общество по това време. Тук ще дам един пример, ако искате малко по-късно, за българите и как изглежда генома на българите, при което се вижда, че тази процедура е много полезна, защото дава обективна информация и в същото време много опасна, защото интерпретацията на тази обективна информация е субективна и може да подведе. Какво имам предвид? Имам предвид, че в тия карти, за които почнах да говоря за генетичните разпределение на геномите по територията на земното кълбо, се оказва, че тук съм вече личен свидетел, в района на Камчатка има едно петно, където стоят абсолютно бели хора. Абсолютно без никакъв примес. Бях свидетел на това преди, може би, 10-15 години при едно посещение в този участък на света. Там имаше научна конференция, вечерта имаше вечеря, всички се бяхме поканени, се събрахме там. И аз изведнъж ми направи впечатление една изумително красива дама. Почудих се, защото не я бях виждал в конферентните зали преди това. И се поинтересувах там от нашите колеги, които бяха домакини на събитието. Коя е тази дама? И отговора ми изуми. Те казаха, това е местна камчедалка. Тези хора са много редки тук. Наша колежка в института работи по вулканология, но е от расата, която от местните хора. Тя беше абсолютно бяла, чисто бяла кожа, с големи очи, черна коса, висока, може би към 1,90 м. Казах, добре, а други такива ваши колеги няма ли? Казват, няма. Тук в момента не присъства никой друг от тази раса. Е, как се е появил този ген там
и се е запазил, защото днес той излиза на картите, на геномните карти на света, на хора, които са по-европоидни, да кажа така, от нас. Има такива аномалии, но, които са странни. Но към края на нашата среща сме. Но всичко това, за което говорим днес, каква картина рисува професор Ангелов? Пак ще си позволя да подсказвам моя интерпретация. Не знам дали разбира съм достатъчно се компетентен да го правя, но все пак ще си го позволя, защото доста се рових и се опитвам по пътя на чистата логика и на фактите, с които разполагаме, да изградим една концепция за това как е възникнало и се е развивало човечеството. Защото, ако погледнете тези инфограми, за които споменах, изведнъж казват, австралопитеците са се развивали и хоп, в един момент са изчезнали. Питакантропите са се развивали и оп, в един момент са изчезнали. Кой е останал, не знаеме. Казват неандерталците. Окей, неандерталците, само че само 3% от нашия геном съдържа неандерталски гени. Какво става с другите проценти? Откъде са се взели? Как става така? Та, интерпретацията моята, пак казвам, без да съм достатъчно убедителен сигурно за публиката, може би и за себе си, очевидно човечеството е било посадено в различни участъци, може би, най-вероятно, от по-висши раси или, как да кажа, цивилизации. Защо? Имаме данни от езотериката. Знаете, те казват преди нас атланти, леморийци, хиперборейци и всички останали. Едва ли това е само измислица? И накрая, в процеса на еволюцията, в което няма нищо лошо, тези общества са се развивали и аз обаче имам въпрос, ако те са еволюирали така, че са отишли към различни раси, защо днес не се появяват различни раси? При всички условия за това. Генетичните изменения са много по-активни заради различните мутиращи мутагени, които ни заобикалят от всякъде. Професор Ангелов, а как всичко това, за което говорим днес, кореспондира със съвремието ни? Какво ни дава то? Вече споменахме, че трябва да знаем историята си, за да може да гледаме повече или по-малко уверено напред. Аз тук ще се върна малко по-назад, за да аргументирам тезата какво ни очаква, след като ние днес съществуваме в този си вид, с тези расови различия, със всичко това, което ни заобикаля. Има един интервал в развитието на човечеството, който се нарича матриархат. Откъде се е взел матриархата? Класическото обяснение е: обожествили са жената майка, древните, и са издигнали на пиедестал. Като богиня. Като богиня. На мен е тая теза много-много добре звучи, но не ми е от най-аргументираните и най-убедителните, така да се каже. Защо? Какво е станало след това? Та богинята храс, изхвърлили се и мъжът е казал, аз па ще командвам. Има загадка в това, не знам каква е тя, но аз имам още един довод за това, че човечеството има в историята си факти и ситуации, които не могат да бъдат обяснявани с Вавилонската кула. Какво имам предвид? Разпадането на езиците, или по-скоро създаването на множеството езици. Всички говорили един език, отишли да строят Вавилонската кула, скарали се нещо и Бог им дал различни езици и оттам нататък не се разбирали. Много хубава приказка, но тя върши работа за децата от началния курс, най-много от средния. Как така изведнъж възникват различни езици? Как така хората от различните етнически групи кръщават по различен начин едни и същи неща? Това до ден днешен е загадка и аз мисля, че дори палеолингвистите нямат еднозначен отговор на тази теза. Та в този смисъл искам да кажа, че има цяла поредица от факти, които подкрепят тезата, че човечеството произлиза
от различни етнически, да го наречем така, съвременна терминология групи. Те са имали, може би, различно предназначение. Може би са били обект на експеримент, който да види как тези хора, ако ги поставим в тези условия, ще се развият и как другите, поставени в други условия, ще се развият също. До ден днешен за мен е изумително, всеки път като ходя в Япония, не съм ходил много често, но там хората ми изглеждат напълно различни от цялото човечество. И с организацията на работата си, и с начина си, отношението си към труда, и с начина и отношението, взаимоотношенията помежду си, и към началника, и всичко останало, което е доста, доста по-различно. Какво да кажа? Може би те са прототип на новото човечество. Може би нас ни очаква нов тип хомо. Хомо дигиталис или хомо компютерис или хомо роботикс. Не знам. Хубаво го казахте, но честно казано, вярвате ли на 100% в това, защото има и други хипотези, че всъщност май експеримента човечество може и да приключи. Има такива хипотези и като че ли ние се сблъскваме напоследък и по-често с подобни факти. Не може така прогресивно да оглупява човечеството и това да се присажда или да се приписва на изменението на магнитните полюси. Няма как, въпреки че има и такива хипотези, че отслабването на магнитното поле пък променяло слънчевия вятър и заради това човечеството масово оглупява. Аз съм трудно се съгласявам на това, защото човечеството е преживявало неколкократно смяна на магнитните полюси и не е оглупявало, напротив, усъвършенствало се, вървяло е нагоре като интелект. Та, не знам, наистина, трудно е да се каже, но фактите около нас подкрепят тезата, че хората станаха прекалено много, което е вярно. Само, че за да приемем тезата, че трябва да унищожим една част, за да живеят друга, на мен никак не ми харесва. Как ще ги избираме, тия, които ще ги унищожаваме, и как ще избираме тия, дето ще останат? И какво ще стане? Ще се разселваме на другите планети ли, на Марс ли? Лично аз, който обичам да пътешествам, с удоволствие бих отишъл до Марс, но не бих се задържал за дълго там. Предпочитам да се върна тук, в условията на нашата земя. Прекрасна земя. Професор Бойко Рангелов, благодаря ви за това участие. Я благодаря.